Все едно, ма няма, мен. Не ме гледай въобще. Нали? Аз как все едно, ма няма, събрай, че съм тук. Виж, няма вече, край с теб. Аз в този момент ще снимам. Не, аз. Чувал, ще вземаш ли като отиваш? А? Чувал. Чувал ли? Чувал. Чувал? Да. Вече ходиш в София? Чувал, да. Ще вземеш ли? Само качулка към синята с две очи тук и влизам на терен. Ти чувал, бе? Само ще им пее. Вечно да си втори, вечно да си втори, а колко жалко е да си чорбар. Смърт на чорбата, враг на земята, о, пропастила футбола. Ще влизам ли чувал? Аз знам, имам големи. За какво ми е този чувал? Да слагаш коловите тук. Много ще изкараш. Чорбари мръсни, ви пак сте втори, а ние сме синьо-бели шампиони. Але, але, Левски, але, але, Левски, але, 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 але. България има от всичко по-малко, но само един Левски футболен тим. Плещукат много тимчета разни, плещукат, но Левски плести. Опитват се с Левски да крачат и крачат, но Левски лети. Левски, европейски, Левски, европейски. Ей, за той говорим! За това говорим, за това говорим! Снимай малко, Кършунки, снимай. Дай. Тук на гърба, на гърба. Левски хулиган супортят. Свърши филма от Слънчев бряг, Левски ще бие Челси! Which team you supported? Which team? Doncaster Rovers! Doncaster Rovers! Doncaster Rovers! Doncaster? Да. Абен? Много. Имам вкъщи. Ма вече пуснато ли? Край. Сега да го справя от тук, да? От тук. Amigo, happy hour. Come on, just come on, amigo. You're drinking an empty head. All right. Oh yeah.